До вечера имаме концерт в Несебър на амфитеатъра. Заповядайте. Очакваме да видим в 9 часа. Изгаряме. А в Мохито са има ли мухи? Как я не сърдите заради това, че ще струва? Чичовите тълкуваме какво искат да ни кажат картинките от кутия на цигари. Аз предполагам, че това иска да рече, че ако пушиш цигари, ще ядеш развалена лутеница, която ще се наложи да изплюеш след това. Да. А това е език и означава, ако пушите цигари, езика ви ще изгори, когато дъвчете въгля. И тази означава, ако пушите цигари, ще ви се счупи глезена. Да. Нейте са, ако пушите цигари, ще влезне дим в окото. И ще се разплачете. Това между другото дори не е дим от цигара, от веб, който може да си поръчате от bitweb.com с хаштаг скандал с Господ за 10% отстъпка. Айде готово, плък. Колега, окабеляваш? Окабеляваме се, колега. Тук. Как да ти го обясня? В коя страна искаш? Ние сме си Чай, че жените разказват как ще свършват тук, свършват там и после имаме тръгват. си негативни неща за тотото си. Тук нищо не се случва, и така може да бъде. Не, няма да ти да не снима вече. Няма да ти да изядем. Да? То фокус е върху тях, не върху теб. Не се притесняй. Така, трябва да си пуснете и виждате ли как се такова? Наркотици! Всяка вечер с теб е сякаш на наркотици! Винаги има други, но с теб е наркотици! У мен става само аромати, тя е последния деца, ще се пазва. Орбита започва да се стига. Само ми беше потърсването, усещам, че стане като бед, му казвам за себе честно. Пърга съм гледал Бумър. Много съм развълнувал за това как всичките ни колеги ни дават почет и ни уважават. Точно както ние дълги години сме чакали да ги видим просто да живи.